Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Ако желаете още епизоди на TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започнем, искам да благодаря на нашите партньори от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод в техният сайт, използвайки който вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете това в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Жено, по случай 8 март ти подарявам това цвете. Добре, престара се. Това не е обикновено цвете. Музика. Купи бомб Enterprise. Всичко правим Just Enterprise. По мое време, най-добрият подарък беше цвете от луната. Мале колко си дърт. Това цвете не е достъпно за всеки, но аз бях готов на всичко. Преминах през всички изпитания, за да имам възможността лично да стъпя на луната. За теб този уникален подарък. Браво, баща ми. Не мога да отръка, че не съм впечатлен. На майко, честит 8 март. Мазно. О, мами. Любимият ми инцидент е, брат. Дръж малко. Взеки не за баща ми. Но съм мазен, нали? Да, окей. А, ще сложа сайта накрая във видеото. На, дърт. Айде. Жено. Добре, добре, хареса ми идеята. Прете непрекъснато да оставяте децата си при баба и дядо. Е, сега попитах малкото си сетче на колко години е и то вика, ако е рекал Господ, септември ще стана на 5. Спрете непрекъснато да оставяте децата си при баба и дядо. Е, сега попитах малкото си сетче на колко години е и то вика, ако е рекал Господ, септември ще вече са го наплашили. Оф, возиш се при приятелката ти. Какво има тук сега в тази кола? Ау! Да. Е, махни ги тия глупости, бе. Айде, качвай се, ще затворят мола. Бързо, бързо, муци. Ще закъснеем. Сега ще тръгна назад, нали? Стой, се назад. Така ли, бе? Ох. Кое е за напред? Не мога да изсвикна тази кола още. Е, това дъто тука. Е, това. Защо не е на? А защо да е на? И за напред. Оу, май няма да стигна живи до мола. Да, кажи. Удали си, бе? Не, нищо кой знае какво не прави, казвай. Гримира се. Абе, видях! Тия пичове ще изядат някоя глоба за тия видеа така на пътя. В някакви глупости. Оф! Кажи, не те чух пак. Земи и завоя малко по-дълбоко, защото те са. Добре, бебе. Се ударят, нали? Упрях бордюра. Това не беше бордюр, беше жена и ние я сгазихме. Абе, тук нищо няма, бе. Оле! Добре, бе. Спряха ли? Айде тогава, значи до утре. Айде, бе, пошел. Пича! Сега ще е така. Ау! Добре, че с джип. Не се качай втори път при тази. Абе, Мечо, каква е тази козина? Какво това животно е? Благородна патица. Как от патка това нещо е? Една обръснах си патката и го фърлих косама тук, виж какво стана. Абе, Мечо, каква е тази козина? Намарука и стара гадно. Куче чанта. Това може да бъде ефективно. Оле, милото, едва му ходи. А, всъщност... Аз си помислих, че то трябва да върши работата, ама уви, това и по-скоро е мързеливо. Това ако го направя на хера ще ми откъсне ръцете, тя каква е пухкава. Какво е това? Ай, pero por mucho porque hacen este. Mira. Тая храна, нещо. Hasta se me abrió la. Не бих я хапнал. Това си представям какво ще ми направи в стомаха. После ще има от грешната страна и така по същия начин. Излизаш на среща с господина по физическо. Мария. Здравейте. Здравей, Мария. Първо, закъсняваш. Извинявайте. Второ, си по... Второ, господин по ФВС. Извинете, господин. Тия грешки, клекай 30 пъти. Моля? Хронометър е стартиран, клекай. Сега ли? Клекай! Клекай, хронометър е стартиран. Ей, това е.
А най-вероятно годините разлика не са проблем. Базука. Ама, неуместно е. Да не взема да ни опантизат за пренасене на оръжие. Плясна я! Ти са тая година втората матура, по какво ще я записваш? Ами, по принцип мисля по... Глей са, ако имаше по физическо матура, ще я запишеш, нали? Нали? Не. Ма... Не, извинявайте. Така, две обиколки пред мен. Две обиколки на София. Две обиколки на София! Ле! Ще се видят след някой ден. Марс от черен петък от тема. Поеме тук. А така, готин пранк си направиха. Сигурно са го направили в гетото. Днес ще видим колко добре ме познава. Вече сме заедно от много години. Я да чуем. Много са. Кой номер съм била в училище? А така... Приятно. Първа грешка. Още не са започнали. Кой номер си била в училище, бе, човек? Ти казала ли си ми го това? Да. Не! Като сме се запознали, съм ти го казала. Ехе! Ще се казва. 9. 10. Близо беше. 10 номер бях. Днес ще видим колко добре ме позна. Начало и край. Ако на една жена и кажеш, че имаш работа и ни кажеш каква ти е работата, ще си отвориш нова работа. Така е. Ако на една жена и кажеш... Винаги се пояснявайте. Не мога, не ми го погледа. Когато препиша от трима човека на контролното и пак изкарам двойка. И накрая те са му виновни. Не ми го побира главата, бе! Ама разбира се. Какъв лист да си слага малко кил и се чува от банята. Копеле, паднаха ми зъбите. И аз викам, как ти паднаха? Как така, бе? И ми ги носиш. Аз викам, какво правим сега? Какво правим сега? Викам, имаш ли пил за зъби? И той вика, нямам. Викам, къде изтръгнал на участие, бе, ти пил за зъби, бе? Къде си знаеш, че ето, бе, къде си знаеш, къде си знаеш. И той вика, тъвка имаш ли? Викам, имам. На, той тръгва и аз не си сдъвчам. Суека, влиза си слага малко. Не. Ужас. Когато майката ти извиня, се прибираш, но ти се намираш в друг град. Добре. Съгласяваш се с всичко и казваш, малко ще се забавя. Добре. Една ми вика, кажи ми нещо, което не знам. Аз си викам, майка ти е по-тясна от теб, а я раждала жена. Не. Това беше брутално. Малки опитва лимонче за първи път. Гадно. Искаш ли? Не. Това му беше първи и последен път. Ама ще пробва още. Не му харесва, ама пробва. Милото. Четири работи, които можем да ги правим в България, но не и в Дубай. Забранете да се пръстят дрехи по балконите, защото ще ви глобят, а това съм го чувал. Това, че променя външия вид на блока. Да. Но все пак е грозно. И забранете да се миете колата сами. Но ако колата ви е много мръсна, може да стигне глобата до 3000 дирхама. Защото не знам колко лева са, но... На града. Ако заспите в метрото, може да платите да. 300 дирхама глоби. Сега не съм казвал, ако трябва ще да губят. Неща, които се губява, ако знам. Ако заспите и се опънете краката в метрото, веднага да се приготвяте парите. Заминавате и да си. На място. А знаете ли, че има глоба, която стига до 500 000 дирхама? Ако снимате някой катастрофа или пострадали хора и ги качите в социалните мрежи, ще получите тази глоба. Айде! Това трябва да го въведат и в България. Остава тука. Изкъпелото е хубаво. Това реклама или? По-скоро антиреклама на Cadillac. God damn! Та жена направо го разглоби. Въй! По-кротко! Ей, това е женската злоба. Какво може да причини? Тия стопове толкова лесно паднаха, лад. Кадилак. Топ! Каква е
Какво става тука? Две бабички се тупат. Леле майко. Ама в началото едната я дръдна по главата леко май. Панталоните ми стягат. Мисля, че се свили от сушилнията. Дали бе? Ааа. Добра сушилня си имаш. Доста вкусна бих казал. Какво ме тука? Преслава. Кажи ми, че това е балон с Хели, моля ти се. Да. Детска версия. Ау, като говорихме за това да не се снимат катастрофи и такива неща. Добре дошли в София. На околовръстото колата си гори, човека отстрани си гледа. Чака сигурно да избухне нещо всеки момент. Що не? Ревнив ли си? Не, изобщо. И да държи на каишка. Ооо! Вижте го малкия сладур къде е влязал в хладилника. Ще се охлажда. Излез от там. Или го затворете. Защо избрахте тази компания? Защото е близо до вкъщи. 90% от хората най-вероятно са така. Почти съм сигурен. Четка за зъби от Тему. Боже господи, тя кючек играе. Кошмарът на всеки, който си има аквариум. Ау! Изтече. God damn. А пича, защо има камера в кухнята? Баба искаше да е първа на лодката. Еми... Няма да е първа на лодката. Тази риба меч скочи вътре. God damn. Не, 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 не! Мале, изтъпнах! Как беше тръгнала да се гмурка директно към акулата? Това е някакъв брониран екран ли? Беше брониран екран. Пича направо го потруши. Скъсало се. Дай да вземе малко... конец и игли от тук. Та бе! Как така няма конци там и игли? Моля! Това сигурно е единствената къща, в която е така. Teddy found the buzz cutter. Децата са се обърбатили. God damn! Look it. Do you like your haircut? No. Не се харесва. Turn around. Why'd you let brother do that? She said she wanted me to do that a lot, and so I did it, and she wanted to right, show it's me. It's hair. It's hair, and it's gonna grow back, and mommy's okay. Da da. Добре, при момчето не знам защо, обаче ми е по-смешно. Ами, ще се покрива отгоре. Не. Значи, като имате деца някога, и аз също, дръжте си машинките за коса далеч от тях. Тя Диона като палачинка се върчи от Ден, коментира Павлова колешка. Те, защото аз мога ти пусна едно нейно клипче от Big Brother, където обяснява, че тя изневяра никога нямала да прости. Он един я гледах тук при тебе, изневярата било нещо нормално. Така че тя ми е любимата палачинка на мене с сладолет и с ягоди. Отгоре е така. Тя Диона като палачинка се върчи обикновено, като става дума. Ту е от едната страна, ту от другата. Кво е това? Фейк. What? Фейк. Нямам представа какви са тези, но нека видим. Фейк ли е, не е ли фейк? Сега всичко е... нормално? А... That looks so scary. Пича тръгна да умира, holy fuck. Какви са тия бомбони? Ще се поразроя в интернет да видя дали ще ги намеря. Трена вониш на пот. А точно така да. Усещи си. Що не? Едната подмишниците, които стига до кръста. Виждат се. Също се виждат и да, прави впечатление. Ужас. Ако на тебе не ти е проблем, че не можеш да си отлепиш лактите от корема. Повярвай ми, за околните е изключително неприятно.
Ако си мисли, че не се усеща, това е само защото си свикна. Всъщност се усеща и вони отвратително. Той свидетел от отбора не осъзнава. Потвърждавам. Никой не ги е пуснал на работа или след хора по улиците. Едно не мога да разбере. Дали е срам, като се дигнеш ръката, се едно си бил в сауната с тениската. Вие напусно ли ходите е така по улиците на работа, на надясно миризмата на кисело на сяра. Те първа почват топлите сезони. Там направо не ми се коментира. Направо като се погледна, се едно излиза, се едно се къпал с тениската в морето. Мирише се едно водорастите от морето си ги държиш две седмици под мишници. Няколко прости инструкции. Ако се вдигнеш ръката, погледнеш и виждаш влага и не се намираш в фитнес, то незабавно трябва да предприемеш някакви действия по решаването на този проблем. Преминем базовите неща като душ и дезодорант. В аптеките си има специализирани продукти за разрешаването на твоя проблем. Например ето, в стаята е 30 градуса. Да виждаш петна? Не. Щом аз мога да не смърдя на хората около мен, значи ти можеш. А, така. Добър съвет. Аз също съм ставал свидетел на доста такива хора и, нали, нищо няма да им кажа, ама съм сигурен, че и останалите са го забелязали, не само аз. Така, какво имаме тук? It's two kangaroos. Кенгуру срещу кенгуру. Моля! Този ще го прибира ли? Не! Сериозно ли това се върза малкото? Мале, мале. Гледал си цял ден TikTok и лягаш да спиш. Какво ще стане сега? Оле, това с китайския. God damn. Да, набива се. Или тая песничката Шик Шак Шок. Леле. Само като я чуя и... Новата маркировка на кръговото на практикер в Шумен. Че тя сигурно на ръка е правена. Много е перфектна. А колко лентово кръгово трябва да се води? Хора, никога не си купувайте тази добавка. Вече цял месец я приемам. Протин ли, креатин ли, не знам. Ефект. Не мога да видя. Взимам я цял месец вече. Взимам я цял месец вече, обаче... Защо ли няма ефект? Препоръчайте ми някоя по-добра хранителна добавка. Да. Това е да караш смарт. What? Кажи често, че той така ще паркира. Насякъде мога да го паркираш. А как е излязъл от колата? Това е да караш смарт. Е много интересно. Паси лудия маняк. Ето вас. Удри, Радко! Охо! Радко прави деца. Какво прави жената? Заповядай. Какво е това? За главоболието ти? Аз имам главоболие. О. Добре. Ето ти и това. А това какво е? Това е за болките в корема. Нямам болки в корема. Добре тогава. Ай. О! Замина! Какво е това? Това е много добро! Кажи облак. Облак. Кажи небе. Ебе. Ебе. Кажи небе. Ебе. Да. Кажи торнадо. Торнадо. Фернандо. Почти. Кажи торнадо. Торнадо. Кажи небе. Ебе. Ебе. Ко прави? Торнадо. Гадно, да. Гадно такова. Облак. Когато майка ми разбере откъде имам пари за лаптопа. Само той ми кажи, не те ли срам? Ще е беж баба си Радка. Само той ми кажи, имаш ли мозък? Олеле! Колкото едно връбче. Нямаш мозък. От баба си Радка. Ужас! Кво е това? Пичо го използва за превоз. Добре. Олеле! Пича травмира детето. Как гледа? Фул шок. Уж. А защо не избяга? Минаваш само за малко през Люлин. Ма няма да пипаш, бе. Тя на мен си ми е моята приятелка. Ай. Ай, си знаеш. Тапанар. Какъв боксьор само? Боксьор. Извинявай, приятел, имаш ли запалка или от сега да те пребивам? За една запалка. Той е днеска на гангстер в чата, дето много ще ме бие. Взял съм с мене 7 човека. Ей, там има няколко. Там също има няколко. Сега загира. Там има няколко. За това не минавате през Люлин.
вадене на мадрец. 3 часа след операцията. 7 сутринта. Ау! Приятели, на мен са ми извадени всичките мъдреци. Цели 4. Да, много беше приятно, да знаете. Не можеш да отидеш на фитнес днес. Няма проблем. Ще тренираме с колата. Та, фак. Добре го измислил иначе. Ляп. Ауч, това беше гадно. Когато си на зор, да се притесняваш да не те чуят. В туалетната ли? Ауууу. На публични места? Никога. Сега ще чака. Какво прави той, бе? Вече ме ставя се лопте! Готов е и сега излиза и вижда... Как е? Даже не се изми! What the fuck are you doing? What the fuck моля? Are you doing now? Fuck off! Какво става? Sunday. My friend again, guys. Right, you little bastard. Got ya. What? Put my tea down, fucking hell. Brunch. He's done it again. Пише паранормална активност, ама дали е така или е някакъв пранк, не знам. God damn! See you guys, look. Alright, that's enough. What? Той му свали всичките дрехи. Wow, don't let that one. Time to go, guys. Start again, guys. A dream. So, whoa, you're taking the fucking piss. Добре. Аз по принцип вярвам в такива неща, ама... What the fuck? Fucking hell, lad. Whoa, fuck that, guys. Представяте ли си да живеете с такова нещо? Идва за първи път приятелката ви у вас. Случва се такова нещо и ти. Айде, бой се, това ми е съквартирантва. Сега като много пикаш, е така спликаш и седиш. Ясно ли? А... Ясно ли те питаме? Абе, нещо не му е много ясно, май. Ще те захапе? Какво имаме тука? Really? Някоя змия? Ау! Добре, кенгуру е. Вой... Може да е змия или някой огромен паяк. Радвай се, че е това. Давай, давай, навънка. Чао, чао. Милото. Какво става тук? Замина му телефона. God damn. Аз на 10, когато нашите ми залепят два шамара. Няма да яде. Еми ти губиш. Ще се ръга с вися страх, кое. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Пича полудя. Амо, може ли да изляза навън с приятели, да се разходиме, да се видиме малко? Мамо, може ли да ме посреди навънка да вандалстваме с приятели, да грабеме магазините, да се напиеме, да се другираме? Мамо, може ли да излязаме с приятели? А, автомивка? Не! Айде га! Да измием каручката! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Това може да се види само на Балканите. Никъде другаде. Ютубър си и следваш пара на нормалното. Да, пръднах от напрежение. А, добре. Ти чу ли това? Да, насрах се. Аз съм настръхнал, вижте! Часът, дами и господа, е. Седем и ден. Дай, пробвай с радиото. Така,
Има ли някой друг освен мен и не? Хайде, аз и брат ми Рамбо. Хора, брат му Рамбо. Целият съм остър. Припадам. Колко човека сте? Нали ти казах, аз и брат ми Рамбо. Двама са. Приятелката ми, учики ме да ходи отново, след като 5 часа съм стоял в туалетната. Ле-ле! 5 минути максимум в туалетната, не повече. От днес стартира нова политика в бригадата. Каква е тя? Събота и неделя ядем и пием. Понеделник и вторник отмаряме. Сряда работим. Четвъртък и петък се готвите за подготовка за събота и неделя. Да. Ама всяка сряда ли ще работим или? Колеги? Не винаги. От днес... Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още да разбравите, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.